всички спят и само аз нямам право да заспивам. И освен това имам време от залеза до изгрева да препиша цялата история словено-българска. Това са 24 000 думи. Трябва да пиша по 2400 на час, ако искам да успея. А ако не успея, трябва да си изтискам цяла бутилка кетчуп на главата. За малко да забравя една подробност. Сега, когато слънцето се скри, ще ми трябва светлина, за да виждам какво и къде пиша. Но нямам право да използвам електричество. Вместо това ще запаля всяка свещ, която успея да намеря в къщи, за да се потопим още повече във времето, в което Паисий е живял. С коя химикалка да започна? Идва нова ера, пише на тази. Смятам, че свещите много допринасят за атмосферата. Само се съмнявам, че на Паисий му е миришало на канела и на море, но това се нарича прогрес. Да преписваш история словено-българска и да ти мирише на ароматни свещи. Първото изречение на първата част от книгата "Ползата от историята". Вълнувам се. Това е много по-трудно, отколкото си представях. Аз постоянно губя къде съм. Отнеми 5 минути да препиша първия абзац. Ето тези редчета. 5 минути. Това ми се струва много бавно. Мина 1 час и честно казано се притеснявам, защото съм преписал само 4 малки странички, които дори не са пълни. Тези свещи ми дразнят на очите. Питам се да си казвам да не стискам химикалката, защото тук много ме заболя вече. Но не става, а за кръстопис може просто да забравим. Той излетя през прозореца, няма да се върне, но и нямам време много да се оплаквам. Трябва да продължавам. 2 часа е. Има още свещи, които да горят. Виждам текста, но проблема е, че буквално заспивам докато пиша. И струва ми се, че решението за този проблем е само едно. Да изляза навън. Първо, че като се раздвижа, ще се разбудя, и второ, в центъра на Добрич кипи такъв нощен живот, че няма как да заспя, когато покрай мен има хора, които отиват и се връщат от дискотеката, които приписвам и си мисля, че много от нещата, които Паисий е писал за сънародниците си от онова време, може да се отнесат и за нас в 21 век. Аз имам чувството, че много българи в днешно време не виждат нищо хубаво в родината си или в това, че са родени тук. И естествено ги разбирам, понеже е трудно, но сякаш аз виждам някакъв потенциал и се надявам повече хора да го видят. Тревата не винаги е по-зелена от другата страна. Така си мисля.
Хората започнаха да се появяват по улиците, да ходят на работа. Скоро първата смяна ученици също ще се появи. Технически още не е изгряло слънцето, има още малко време, но виждам, че няма как да препиша цялата история. Всъщност ми трябва двойно повече време. Стигнах някъде около средата, частта с сръбските крале. Изгасиха и уличното осветление. Мисля, че дори да не виждаме слънцето, защото има облаци, може да приемем, че вече е нов ден. Тоест времето изтече. Както казах, стигнах някъде до средата на историята, което означава, че според правилата на играта сега трябва да си изстискам бутилка кетчуп на главата. Мислех, че ще е малко по-лесно, малко съм се надценил, но четох също така, че Петко Славейков я е преписвал на 15 години и не знам, имах други очаквания, но приемам експеримента за успешен от една гледна точка, понеже ми даде едно ново уважение към Паисий Хилендарски и всички, които са я преписвали. Също така ми беше приятно да си припомня самата история, това, което съм чел като ученик, и беше любопитно да видя как приемам някои от нещата по различен начин сега, когато съм малко по-голям. И така, да не губим повече време. Кетчуп.